хора, както ви казах в предния клип, няма само да караме да дрифтим, трябва и малко пари да изкараме в тази игра, за да може да купим едно нещо. Няма да издавам тайната ни какво ще купим. И много планът е да имам много неща, но бюджетът ми е много. Няма пари. Така че днес ще съм пирати. И така днес ще си имам и моят брат. Иска да покара малко. Аз му казвам, че той този тир не може да покара, няма спираш. На заводите малко. Смисъл не излизам. Ето даже сега ще ви покажа. На заводите малко трудно се завива, защото съдим дъжд продължава направо. И това ми е доста. Но днес печели. Предния клип се надявам да ви е харесал, надявам се да ви хареса и този. Малко късно тръпваме, ще гледам сигурно през нощта. Вали дъжд някак. Силно вали дъжд. Сега пътят е хлъзгав. Трябва да внимавам. Няма бързо да е толкова много. Не мога да дигне 60. 60, не знам. Но ще видим колко дига. За първи път го карам. Предния канал имах много хубави. За дърводоби. Много хубави. Сега няма. Насявам само една шкула и този камън, които като тази в играта си ги имат. Не съм взел аз. Ето какво ви казвам. Завойте, завиваме да си продължава напред. Малко отнесохме мозката на човека. Малко го обърнахме даже. Здрасти си. Но хората имат пари. Аз нямам, трябва да изкарваме. Трябва да пътуваме днес дълъг път. Трябва да изпътуваме, но в играта са около 3 км. Но аз тези 3 км ги минавам сигурно за 20 минути. В едната посока, така че на места ще спирам да мога да го закратим да не е 20 минути, че после да тръгнем за обработка. 20 минути, доста време отнема за да бъде обработка. Така че придържаме към пътя и да си карам в моите платна за този камион. И ще си взема някой по-хубав. И изненадата. Искам да взема и по-хубав камион, който да върша друга работа, да не е тир. И ще видим какъв ще е. Мога да карам и слама с него. Карал съм в предната игра. После по 10 000 на курс трябваше да ги карам през една поляна и в село. Може и това да е. Да, то ще е това, ама ще видим какъв камион ще вземем за това. Но ще видим. И хора, малко музика, който е гледал предния клип, също малко музика, но за кратко. Да убие малко времето. И хора, просто така вали дъжд, че не се чува музиката. Като да виждам в този клип трябва да има много музика, а най-накрая се сняхме. Именно с едната посока сме готови, след малко трябва да се вършим. Надявам се. Да се върнем без проблеми, да не се блъскаме никъде. Затоварихме, ще караме бетонни блокове. Също така ще дам малко път да пробва да полета през от толкова
завиване и натискане на гъста, така ще го дам малко бой. Ще се запознаете и с него. Само е там, ще спустим един склон има, където искам да ви покажа да видим колко ще има камион. Сега свика 60. Камионът има 90, 90. Да, има 90. То камион е това. Не, 100. На 100. Вече сме. Здравейте, аз съм Сашко и сега карам камиона. Надявам се да няма катастрофи, които да се върнем добре до нас. Аз също ще си правя канал, но... И хора, сега отново аз се върнах. Остана още малко, за да може да не се боите там в базата, където трябва да оставим нещата, защото и не може да кажа. Но пак докарахме много. И ако я харесва този клип, абонирайте се за канала, сега ще ви боксим платим. Абонирайте се за канала, харесвайте клипа, ще има и други клипове, надявам се. Все едно ще има други клипове. Ако харесвате, се абонирайте за канала и ако има гледания. И ако ви харесва този клип, пак повтарям, абонирайте се. И чао от мен.